В съботния ден във видинското село Гомотарци се проведе традиционния събор. Всяка година той се организира около големия християнски празник Петровден. Специални гости на събитието бяха секретарят на община Видин Емилиан Енчев и председателят на общинския съвет Геннади Велков. Организатори на празничната програма бяха кметството и местното читалище Просвета 1928 година. Съборът бе открит от кмета на Гомотарци Ирена Иванова. Тя отправи своите благодарности към всички бивши и настоящи читалищни дейци, които полагат усилия да запазят българските традиции и им пожела да имат сили и вяра в доброто. Емилиан Енчев също приветства присъстващите и им пожела да бъдат здрави и да има богата реколта. Тази година читалището в селото отбелязва 95 години от своето създаване. По този повод Геннади Велков връчи поздравителен адрес от името на кмета на община Видин Цветан Ценков на председателя на културната институция Лиляна Колева. Уважаеми самодейци, днес вие сте сред най-ревностните пазители на богатото фолклорно наследство на прекрасните български народни традиции. Убеден съм, че ще продължавате да съхранявате неговата красота за бъдещите поколения, се казва в адреса. След официалната част програмата продължи с певчески и танцови изпълнения на 9 самодейни състави със 140 участника от Видинския регион, които показаха красотата на българския фолклор. Първи на сцената излязоха изпълнителите от певческа група Дунавия с ръководител Диляна Цънкова. Бурни аплодисменти предизвика и изпълнението на 5-годишната Василена Цънкова. Всички състави получиха грамоти за участие.